Какво сте, хора? Аз съм малкото беги и днес играем една много обична игра Stranded Deep и нека започваме. Както казах, гилове ще е на тая игра. Разбира се. И нека започваме. Музиката на играта е малко тъжничка, не знам защо. Но ето, че и дойдохме. Ето, че и дойдохме. И трябва да отида сега за коктейл. От моя герой иска коктейл. Да отворим само това. Да направим коктейл. Да изкараме това. Да го запалим. И да цъкнем ече да го вземем. И виждате нашите крафтинг билдинг. Get back your seat to long fight. О, не. Какво се случи? Какво е това? Омага! Самолетът ми има дупка. Дупки са. О, не. О, не. О, не. Мислих, че ще излетя. Ужас! Чой е там? Не. Омага. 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 Умряхме. Та-ла-лу-ла-та-та-та. Ага. Вижте. Ей! Ще играя. Хора, това не е възможно. Мага. Как да е? Да отидем в този остров, където всичко ще е брилянтно. Само тя е. Само да бъде така. Искам да видя какво има. Как да е? Лайф падал. Лайф рафт. Де? Свак лайф падал. Откъде ли го изкарах? Сам да видим това. Може би тук ще се намери. Фил. Танк. Но въобще не знам какво е. Сам как се клякаше. Да. Хоркейс. Клеер. Пата. Добре, тук сме си в острова. Сега епизодът няма да е много дълъг. В него да скипим това. Да вземем това. Това е люка. Играта е много интересна, точно гилове ще е на тази игра. Е готиното, че тук може да се катерим на дървета. Аз и сега после се покажа, че трябва ръчки. Че да се направя нещо. Да се ще направя спир.
после това. Брит Knife. Леко да инспира. Леко хвърлим този буклук. Вижте хора, това изобщо не е възможно. Играта има още какво да се ще. Така че не бе. Вау. Мъга. Топла вода. Приятно. Ако искате епизод, пишете и само с коментари. Омага хора, вижте сега това. Това на простотия. Тук трябваше да има сега. На човека или изобщо не трябваше да има спир. Играта ви казах, че има още неща, които да се допълня, ама се готвим сега. Без никак нищо философство. И сварах сърдината. И това нещо се отваря с F. И после цикате десен бутон и хванате. О, господи, брат. Ева така. Сега. Сега скачам тука. Тела тука. Да си лош! Да, пада. Нещо. Майко, колко демидж ми е взел. И си. Ваш! Това е мотълба. Пина малко. Епизодът сега казвам, че няма да има отдова сам да ви каже, че играта е готина. Да си... Тук има някакви там... Хора, например, като BMX Boy и вика, че играта е тъпа, не знам защо, но нека да се убеди, че играта е готина. Епизодът сега казвам, че няма да е много дълъг и сега ще го приключвам. Сега да... Взимат то лашинг. Аз се направих Grid X. Ето. Чайте само по единия патолотка. Това го оставям, това ми следва за епизода. Как да е там да се стоим хора? Това ми следва е за епизода. Аз бях в Тобиги, вие с мен бяхте днеска, гледахме на как играе Stranded Deep. Играта общо взето си е хипер яка игра, няма никакви бъгове, нещо друго. Това ми следва и за епизода, не забравяйте да харесате това видео, да се записвате за giveaway и това е, нали? Най-нещо да се записвате за giveaway на Stranded Deep, на тази игра. Да харесате това видео, аз бях в Тобиги, вие бяхте с мене, абонирайте се и до нови срещи.